Джин, терабайт, поничката, усмивка, усни, очи. Профилс представя този филм. Пуснах. Ало, приятели, елате на мястото, където бяхме вчера. Трябва да ви кажа нещо. Добре, сега ги изчакам да дойдат. Терабайт. Ето ме. Хайде. Здрасти, Джин. Какво става? Къде е Акито? Не знам, сега ще дойде. Много го чакаме. Ето ме, Джин. Ние сега имаме да правим нещо. Отиваме на училище. Хайде. Но къде е устните? Сега ще дойде. Опа! Малко съм непохватен. Здравей, сладък Джин. Ето ме. Къде е усмивка? Сега ще дойде. Ето ме, приятели. Къде очите? Накрая. Сега ще дойде. Ето ме, приятели. Тук сме. Сега ще ходим ли на училище? Да! Ура! Отиваме на училище! Опа, малко съм непохватен. Отивам на училище. Хайде да тръгваме. Не снимай и още. Сърца е... Не! Сега! Ура! Какво училище прекрасно за втори клас! Хайде да отиваме. Аз съм на този чин. Добре. А пък аз ще седна на този. А пък аз ще седна на поничковата с коишина дъска. А пък аз ще седна от там. Аз тук ще седна там. Аз ще седна ето там. И аз очите ще седна тук. Опа, Акито падна. Каза го усмивка. Сега продължаваме да сме начинове. Готово. Хайде да повикаме госпожицата! Госпожице! Ела! Госпожице, ела! Тук съм, деца. Какво става? Чакай малко, Тони. Ами... Това съм аз, госпожицата. Имам едно... което да ви покажа с пръчката. Ето я. Ето я. Сега ще ви покажа нещо, което да ви уча на математика. Пускам! Сега, колко едно плюс едно? Някой да вдигне ръка? Да каже терабайт. Е равно на 2. Точно така! Равно на 2. Браво, терабайт! Сега време за физическо. Добре, хайде, отиваме на физическо.
Пива. Добре дошли в физкултурният салон. Сега, Усна, какво ще играете? На народна топка искам да играем. Добре, на народна топка. А вие също на народна топка, така ли? Да, да, да. Сега, хвърляте тази топчица. Виждате ли? Ето я. Кой пръв ще хвали? Някой да вдигне ръка. Да посочи акото. Добре. Но който прехвърли три пъти от този отбор, така, така, търкаля по земята и го оцели, като го оцелят, той изгоря и е наказано в изгорянето на играта в линия. Старт! Yes. Сега ще оцеля някого. Терабайт на изгоря. Сега ще оцеля някой. Мен ме оцелиха, значи съм изгорял. Отивам там. Сега двама тука, четирима там. Хайде. Сега ще видите вие. Сега ще бия. Не ме оцели, само това ли можеш? Мале, аз изгорях, докосна ме топката. Изгорял съм. Сега... Тук са трима, а там са двама. Добре, готови? Ау! И двамата се ударихме! Някой невидим човек ни отследва. Не ме оцели! Сега ще те целя. О, не, мен ме оцелиха. Отивам там. Сега. Там са трима, а там е един. Готови. Хайде. Пак се ударихме. Сега вие пропускате. Защото вие се удряте в невидим човек. О, не! Сега консул стопка. Хайде. Кой от двамата вие ще спечелите? Устните или пълничката? Готови? Старт! О, не! Оцели ме устата. Първият ни победител е пълничката! Yes! Довиждане, хубав треньор. Довиждане, пълничка. Чао! Сега, искате ли да си ходиме вкъщи вече, защото се уморихме от училището днес? Да, всички искаме. Добре. Хайде да си ходиме вкъщи. Ето ни, сега сме вкъщи. Добре, Теа. Искате ли да гледаме филма? Хайде да гледаме филма. Филмът за мечетата. Мечо, клечо, блям, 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 блям. Ходи по тревата и сега ще си игра. Те са приятели. Внимание! Гледахте анимационният филм, филм за мечетата. Представим просим видео. Хайде. Това ви... Сега... А пишка ми се! Хайде да отидем. Чакаме те. Олена Майлев, къде има туалетна? Къде? Къде? Къде?
А, ето. Хайде. Пускам вода. Сега. Опа. Сега. Всички приятели се забират. Така. Сега, приятели, казвам на камерата. И така, камере. Отиваме на ресторант. Сега сме в ресторанта. Очите. Довиждане, приятели. Аз си тръгвам в моята къща. Добре. Хайде, чао, очи. Чао. Сега ни е пуснах. Сега ние да обядваме нещо. Да. Хайде. Шоколада ще ги. Хайде, антрак. Антрак, край. Сега. Край.